Знаете ли кога са дошли първите туристи във Варна? А колко хотела е имало в началото на 20 век? Знаете ли, че за трамвайна линия край брега на морето е ставало дума още през 20-те години? Кога Варна става курортен град и на кого принадлежи идеята България да развива морски туризъм? Да потърсим отговорите. Не е за вярване колко странно се преплитат понякога криволиците на съдбата. Освобождението сварва градовете край морето доста западнали, уморени от войни и нашествия, но благословени от местоположението си. Новите управници идват с амбиции да се доближат до Европа. Хора достойни и образовани, те работят на ползу роду, често за своя сметка. Това кара българският министър и чех по произход Константин Иречек да възкликне в своите пътувания из България. Голяма част от новите наредби се дължат на господин Колони, патриот български търговец от Браила, който от основаването на България приема във Варна службата градски кмет. Колко полезно е да се управляват общинските градски управления от способни хора. Забележете, службата градски кмет. На Михаил Колони принадлежи идеята Варна да построи хотел и градина с морски бани. Тя се приема с много съмнения и даже с присмех, но постепенно се избистря. Затова помага основателят на българската археология Херман Шкорпил. Взрян в невидимите връзки между миналото и бъдещето, чехът кани във Варна своя сънародник, парковият архитект Антон Новак. Разгръщат се първите чертежи на морската градина, разцъфват храсти, бликват фонтани. Братята Херман и Карел Шкорпил събират последователи и откриват девствени кътчета край Варна, насочват интереса си към Аладжа манастир, а варненци следват тяхното вдъхновение. Днес, 6 февруари 1909 година, членовете на туристичното дружество имаха редовно заседание. В този заседание се реши туристичното дружество да се присъедини към археологическото, защото туристиката тясно е свързана с издирването на старини. Преди да открият туристиката в края на 19 век, варненци не са нати с морето като форма на отдих. Гледат го отдалече, любоват се само на пейзажа и зеленината от висотата на кьошковете си и с лозята. Все пак, като следват европейската мода, през 1879 година общинарите правят първите бараки за преобличане. Междувременно започва строежът на Сандрово, Евксиноград. Богати и образовани люде от Варна и София си правят вили наоколо. Някак неусетно прекарването на лятото във Варна става въпрос на престиж. Първите истински морски бани са проект на градския архитект Сава Димитриевич. Те са рожба на своето време, строго разделени на мъжки и женски, отдалечени на 400 метра, вдигнати на железни релси над водата и преградени на малки кабинки за преобличане. 30 стотинки, колкото един хляб, струвало мъжете да си вземат пещемал, кърпа за баня и дълги гащи. Дамите не се разсъбличали много, за да не нарушат морала. Модата обаче бързо се налага и гости започват да прииждат от цялата страна. По първата ЖП линия Русе-Варна тръгват увеселителните тренове с намалени билети за сезона. Наводнение от гости настъпва след прокарването на ЖП линията между София и Варна. Налага се местните управници да се учат как се посрещат летовници.
Вдъхновена от успехите и наплива на гости, през 1921 Варненската управа обявява града и околностите за курортен кът. През 1925 година пък е издаден царски указ, с който Варна се обявява за курортен град. Ето как си представят бъдещето. Градът ще представлява една гордост за България. Неговото име ще се носи наравно с Ница, Монте Карло, Ривиерата и други знатности. Това, което прави Варна истинско курортно средище с европейски престиж, са новите морски бани. Те са проект на архитект Махачек, а строежа ръководят архитект Дапко Дапков и инженер Желязко Богданов. Още при откриването им през 1928 година морските бани са посетени от над 6000 чужденци. През 30-те години интересът към Варна като към летовище нараства неимоверно. Най-много са гостите от Чехословакия, след тях по брой се нареждат унгарците, германците и поляците. Увеличава се потокът и от български туристи, които идват във Варна, правят морски бани и са доволни както от климата, така и от курортните развлечения. С една дума, варненският курорт представлява едно щастливо съчетание на трите лечебни фактора – слънцето, въздухът и морската вода, при един благоприятен климат. Така пътеводителите приканват гости от страната и чужбина. Хотелите, пак по европейски образец, са едни от най-достолепните сгради на Варна. Както се полага в центъра на тогавашния град и близо до морето. Ако тази къща можеше да говори, сигурно щяхме да научим много от вековните градски легенди. Строена за белгийско консулство, а после хотел Ориент, днес тя съхранява историята на Стара Варна. Това пък в края на 19 век е бил хотел-казино Асарето, после италианско консулство, днес военноморски музей. Казват, че много от тогавашните хотели не глезели гостите си с особени удобства. От архитектурна гледна точка обаче не изоставали от европейските. Ако гостът искал бързо да намери подслон, трябвало само да се разходи по улица Преславска или да се изкачи до площад Независимост. Слушайте се в имената им – Роял, Империал, Ню Йорк, България, Виена, Москва. Част от тези архитектурни образци имат късмета и днес да радват окото на познавачите. Други са паднали жертва на новото строителство или пък тъжно изживяват последните си дни. Ето как звучат рекламите на хотелите от онова време. Първоразряден хотел от 5 етажа, течаща, топла и студена вода във всяка стая. Комфортно мебелиран, великолепен изглед към морето, асансьор, собствен автомобил в услуга на пътниците. Цени умерени, говорят се всички чужди езици. Ситуацията през 40-те не е много по-различна. Много хотели, 20 хотела имам. Аз един ден ги изредих. Тук като взеха да питат кои хотели, хотел Остров беше, след това го вземаха МВР-то. До него беше хотел Македония, хотел Република, хотел Остров, хотел Лондон, Гранд хотел Лондон, тя сега го късаха, хотел Мусала, хотел Виена, пенсионното Виена, Стойновия хан, Ханови, Камчия, Попето, хотел Берлин, долу до гарата. Много хотели. Аз ги изредих 20 хотела във Варна. Като имате предвид, че когато съм дошъл във Варна, бяха 50 000 души, пък сега са 350 000.
Гранд Хотел Лондон заслужава специална спирка в туристическата история на Варна. Тук отсядали най-претенциозните и взискателни пътници, тук се наслаждавали на комфорт и елитно обслужване, от тук си тръгвали с чудесни спомени. Впечатляващата сграда е проект на архитект Дапко Дапков, който увенчава с изящния си аристократичен почерк архитектурното богатство на Варна. Лондон е строен от 1906 до 1912 година и достойно конкурира западноевропейските луксозни образци на хотелиерството. Това е май единственият хотел, запазил дейността си 100 години по-късно. В партерния етаж се помещавал реномираният локал кафене Лондон. През част от съществуването си хотелът е прекръстен на Мусала, а ресторанта преименуват Кристал, после България. Ресторант България в 1948 година беше най-модерният ресторант за град Варна. Тук идваха по-отбрани хора, по смисъл лекари, доктори, архитекти от тая категория хора идваха тук. Майсторите бяха, които работеха при частници. Списъка на предпочитаните заведения в града попълват прочутото морско казино, ресторантите Грост и Летен Елит. На обед сервират готвени ястия, а познатата на всички ни скара е удоволствие само за вечерите край морето. Ами висока класа се запазва с ресторанта, с съответната мебел, който да отговаря на изискванията, с квалифицирания персонал и ястията и еламиноти, които се приготвяха от други специалисти. Отделяме специално място на този хотел близо до гарата. От тук почва една история на професионализъм и отдаденост, пълна с обрати и надежди. Хотел Борис е построен през 1901 година от Стамат Вълчанов. Един от синовете му, Станко, е ученик на Карел Шкорпил и учител на повечето асове в туризма години по-късно. Станко Вълчанов беше високо интелигентен човек. Много, дето се казва, да не кажа, че е красив и, нали, и изпълнителен. Дето се казва, не бюрократичен, ами компетентен по всички хотелиерски въпроси. Той за мен се остана един, се казва, не само интелигентен, ами работодател от най-висша класа. Няма нищо случайно в това, че мъжът, който е завършил във Виена хотелиерство, има усет към туристическото бъдеще на Варна. Той основава първата у нас професионална гилдия на хотелиерите и ресторантьорите. Води колегите си в чужбина, кани австрийски преподаватели у нас. Станко Вълчанов следва упорито идеята на братя Шкорпил, че бъдещото развитие на Варна е свързано с туризма. Междувременно Херман Шкорпил е успял да убеди Народното събрание и Варненската управа да отстъпят на Варненското археологическо дружество над 2500 декара гори около Аладжа манастир, заедно с дългия пясък Узункум. Най-живописната, най-красивата във всяко отношение част на крайбрежията в България се намира тук. Тук са развалините на най-прочутия манастир на Черноморския бряг – Света Троица или Аладжа манастир. Цялото място със своето запазено положение, превъзходен климат с изобилни извори и с други преимущества, по мнение на доктори-специалисти, е най-добро за образуване на един първостепенен курорт, отдалечен от шумния градски живот. Сигурно познахте, че става дума за бъдещите златни пясъци на България, но за това по-късно. Пак не е случайно, че благодарение на здравите връзки на братя Шкорпил с родината им Чехия, първите големи групи летовници идват именно оттам. През 1926 година Станко Вълчанов трябва да помогне на учителя си Карел Шкорпил и бързо да намери квартири за над 1000 души от Чехословакия във Варна. Съветът е: търси в гръцката махала. Казват, че десетилетия по-късно тези летовници идвали да търсят своите хазяи. Споменахме в началото странните приумици на съдбата, както човешката, така и на градовете.
Нека слезем на Варненския бряг. Тук през 1922 година развихрят въображението си трима богати американци, които имали бизнес в Цариград. Те предлагат да им се даде на концесия модернизацията на града. Проектът предвижда изграждането на модерен крайбрежен булевард, увеселителни заведения в гръцката махала и модерни морски бани по цялата плажна ивица. Американците предлагат морската градина да се пригоди за нуждите на летовниците и на изток от Търговската академия да се изгради специален квартал за летовници с летни жилища. Цялото крайбрежие пък трябва да се свърже с трамвайна линия. Какво друго, ако не местно подобие на Бевърли Хилс, са искали да вдигнат тук американците? Варненските общинари обаче отказват, вероятно притеснени да не изпуснат контрола и дохода от морския курорт. Докато курортът Варна се развива, местната общественост води люти спорове каква посока трябва да приеме градоустройството. Някои автори открито се подиграват с големите надежди на общинарите морският туризъм да превърне града в първокласен европейски курорт. Бели хотели, построени от нова материя, изобретение на инженери от Варненската община, красят живописния Варненски залив по цялото му протежение. Името Варна придоби нова известност и днес няма такъв курорт с такава слава и известност, каквито Варна притежава. 2 пъти през деня долитат и отлитат огромни цепелини, които изсипват елита на световната аристокрация, която не жали средства да се полюбува на хубостите на Варна. Така пише някой си Любомир Стремски в фейлетона си „Варна“ през 1999 година, публикуван във вестник „Варненски кореняк“ през 1929. Времена! Какво ли щеше да рече днес този автор, ако трябваше да си представи града след още 90 години? Да се върнем пак в началото на 20 век, за да видим как са пътували варненци, жадни за модерните европейски и световни постижения. Ако имате претенции към качеството на фотографиите, спомнете си колко отдавна са правени. За това пък си личи духът на хората, костюмирани по последна мода, гордо застанали пред своите съкровища на 4 колела. Началото на века започват да се регистрират автомобилни дружества, първоначално с международно участие, а после изцяло на местни предприемачи за превоз на стоки и пътници. Автобусите тогава се наричали омнибуси, пътували рядко, затова пък не оставали незабелязани. Истинското навлизане на автомобила е през 20-те години. Братя Илчеви поемат представителството на Шевролет, по-късно тук се появяват и различни европейски марки. На 1 януари 1940 година се открива градската омнибусна служба с централна спирка срещу хотел Лондон. Модерно било да се пътува и до бъдещите курорти край града. Имаше частен ресторант, имаше и малки такива механички, кафененца ходеха събота, неделя и тогава някои други имаха и коли, имаше и рейсови. На братя Илчеви. Те имаха частни рейсови. Рейсовите им бяха пред Мусала и в България, хотела отзади. Имаше една постройка и ходеха. На излет на разсотка. И тогава имаше заможни хора. Но нямаше такива много милионери, както сега. Крайната точка на градския транспорт била до ЖП гарата. Часовникът й отмервал хода на индустриалните промени. От тук тръгвал омнибусът до Узункум, Златни пясъци, а Варна вече трайно държала титлата най-хубав морски курорт. Билетът бил документ, който давал и застраховки на пътуващите, а автобусното дружество имало ангажименти да постила с кълдъръм спирките и да пази клоните на дърветата. Модерни времена. Пред сградата на театъра гордо спирали автобуси. Друга важна спирка била пред сградата на Икономическия университет, където всъщност в онези години свършвал градът и започвали лозята. През военните години на мода излезли газгенераторите. Подчинени на принципа за икономия, собствениците започнали да лансират дървата като национално гориво.
Трябва да отдадем дължимото на тогавашните предприемачи. Бензинът бил скъп, но в името на туризма се правило всичко. Имало специална денонощна служба за зареждане на туристическите автомобили. Железопътният транспорт в онези години обаче има приоритетна роля в международния туризъм. И така стигаме до 1948 година, когато Балкан Турист Варна получава задачата да посрещне 800 души чехи на гарата. Моят учител в хотелерството Станко Вълчанов, да го прости, който беше една така ерудирана личност, собственик на хотел във Варна. Той беше и управител на хотел Мусала. И заедно с него и още един колега от университета, който на третия ден се отказа, тръгнахме да търсим квартири. Започва вторият поход в търсене на добри хазяи, който Станко Вълчанов ползва съвета на Шкорпил. Търси в гръцката махала. Къщи, чки и къщи на 2 етажа с дворчета, с асми. И всички се даваха. Кой една стая, кой 2 стаи, обаче с условия. Постелочно бельо, чаршафи, одеяла от нас. Това беше най-голямото затруднение. Въоръжени с одеяла, чаршафи и калъвки, служителите на Балкан Турист обикалят квартирите с магаришки каручки. И пускаме чехите с бележка за еди коя си квартира и хазаина посреща и си го настанява. Вечерта тръгнахме да обикаляме, да видим как са настанени. Заварихме мили картини. Българи и чехи под асмичката пият си ракията и се учат чешки и български песни да пеят още първата вечер. Вярвали ли са братята Шкорпил, че това чудесно място Варна с околностите си някой ден ще стане привлекателен морски курорт? Дали приживе са се убедили, че учениците им тръгват по неотъпканите още пътеки на международните връзки? Какво знаем днес за тази не толкова далечна история? За съжаление, тъй като ние сме специалност туризъм, изучаваме много други дисциплини, свързани с тази специалност, но за съжаление историята е много слабо застъпена при нас. Значи, ние може би аз и мои съкурсници са студенти, знаеме техните имена, но това е вече от публично усмотрение. Нали, всеки чете, за да се самоусъвършенства сам себе си. Моето мнение е, че има доста обекти, които не се показват изцяло на туристите, които идват и не се промотират, тъй като базата, която им предоставям в България, не е достатъчно разработена, за да се покажат обекти като този, например. Най-популярните обекти знаем, че са Несебър за морските ни курорти или да кажем Балчик с градината си. Все пак България е единствената държава в Европа, която си е запазила името още от създаването си, и много други такива факти, свързани с нашата история, които са уникални, обаче които не се знаят от никой, освен от нас. Могат да се използват изключително за създаване на устойчив туризъм. Познаването на историята, между другото, много улеснява туроператори, турагенти, екскурзоводи, понеже дава една много хубава основа за създаване на изключително интересни легенди, приказки, които биха се харесали на туристи, които са дошли в тепърва в България и които искат именно това да го чуят, да чуят, че са дошли на едно необикновено приказно място, което е заобиколено от море, от планини и където са се случвали интересни неща от историята световната, а и от именно нашата лична собствена. В историята на всеки морски град има такива позабравени истории. Откъде тръгваме, от кого се учим, колко пъти повтаряме едни и същи грешки, за да разберем правилната посока на развитие. Избледнелите архиви пазят тайните си, а разказът на хората, с които ви срещнахме, може и да изглежда прекалено субективен. След още 10-20 години обаче трудно ще намерим свидетели на онези времена на икономически подем и романтични възторзи, които направиха България страна известна с златния си пясък и гостоприемно море. А ако искаме да я оставим такава и на бъдещето, първо трябва да подредим картината на миналото си.